Значи, за да оценим каква е причината за това, ще направим следното. 2 седмици сутрин и вечер ще си мериш стойностите на кръвното. Как се мери? Мери се след като си седял или седяла няколко минути, 4-5, седиш, седнал или седнала и след това мериш на лява, след това мериш на дясна ръка и на която е по-високо, само на нея мериш 2 седмици. Ако стойностите на кръвното са ти ниски, е възможно от това да ги чувства, да имаш оплакванията, за които ми каза. На следващите изследвания обаче, когато ходиш, все пак за всеки случай ще си изследва инсулин, защото доста често, именно при проблеми с инсулина, има подобни оплаквания. Въпреки това, на мен ми се иска все пак да се добави от сега нещо, което ако е свързано с кръвното, ще окаже влияние. Фен ли си на кафето? Или на шоколада? Окей, добре, а на зелен черен чай? Окей, добре, а топъл шоколад? Добре. Значи може сутрин да правиш следното нещо. 2-3 дена от седмицата само най-добре би ти се отразил. Да пиеш сутрин един горещ шоколад, може с